Замислјали ли сте се понякога зашто црквата е толкова тврдо застанала зад учењето на Светата Тројца? Когато така или иначе никој не може да разбере напълно. Може би именно за това. Това е тајна, а не математическо равенство. Днешните четива, веднага след пасхалниот период, може да изглеждат оддалечени од днешниот контекст. Но това е грешка. Те са точно на мястото си. Првото четене говори ни за медроста, којато е била при Бога од самото начало. Од христијанската гледна точка, виждаме в тази медрост не просто божествен гений, а лицето на Сина, Логоса, както го нарича свештеното писание на грцки. Евангелието одново подчертава необходимоста да се подчиним на Светија Дух, којто ни открива Бога и ни учи на всичко од основите. Казвам се отец Кшиштоф, аз сум капуцин и живея в австрийскиот Тирол, в Штренген, в долина Фордерес-Штанцертал, и точно там, високо и близо до Бога, идват мислите които споделјам в подкаста си. Од петок до собота на ja.podbean.com можете да следите најновите епизоди, както и днешнија. Тој няма да ви остави без мисол. Светата Тројца не е загадка којато треба да се реши, а тајна, којато треба да се приеме. Догмата за Тројцата се е формирала постепенно. Оште в ранните векове на христијанството, црквата се опитваше да разбере и изрази, че Бог е Отец, Син и Свети Дух, един Бог. Но това не са трима Бога, а един и в същото време три лица. Звучи като теологическа мистерија и добре, така трябва да звучи. Тајните са за восхищение, не само за логика, ако нешто логично не е тајна. Когато црквата заштитава Тројцата, тя пази најважното, че Бог е опшност на љубов и тази опшност не се затварја, а ни кани в себе си. Три лица и един Бог звучи като математическа измама. Отец, Син, Свети Дух. Това не са маски които Бог сменя. Това са три лица, съществуващи вечно и исполнени с пълнотата на едно божество. Отец, источникът на съществуването, Създателят, Син, Словото, чрез което всичко е станало, който станал човек и за да ни спаси, и Свети Дух, любовта, която обединява Отец и Син и действа в църквата. Някои се опитват да обяснят това с аналогии, като примерно вода, лед и пара, но това води до ереста на модализма. Повече ще кажа след малко за това. Бог не е театрален герой с три маски. Той е истинско божество в три лица. Историјата на догмата за Тројцата е историја на ерези. Опити да се опрости нешто което ще уништожи смисла му. Прво, хващаме се за арианизм околу 318 година,
Ариус от Александрия, твърди, че Исус не е съществувал от вечността заедно с Отца, а е бил сътворен. Беше супермен. Първият Вселенски събор в Никея, 325 година, потвърждава, че Синът е роден, а не сътворен и е единосъщен с Отца. После, 3 век, модализъм учи, че Бог, това, което ви говорих преди малко, че Бог е само едно лице, което се проявява по 3 различни начина. Като Отец, после като Син и после като Духът. Все едно, че отишлихме на театър. Това са лица, а не роли. После беше тринизъм в 4 и 5 век. Вярва този тринизъм, че Отец, Син и Дух са 3 отделни божествени същества. Това е също се отхвърля разбира се, това защото унищожава идеята за единния Бог. Това е политеизъм. Хората винаги се опитват да облегчат мистерията, но опростявайки, те губят нейния смисъл. Някои казват, защо ми трябва Тройца в живота? Отговорът е, защото животът ти е отражение на Божието обръщеничество. Ако вярваш, че Бог е общност, и твоя живот трябва да е в общност. Ако Бог е любов, твоите дела трябва да са изпълнени с любов. Ако Бог е в единение, ти не можеш да живееш като остров. Тройцата не е абстрактна теория, а духово ръководство. Когато се молиш, обръщаш се към Отец чрез Сина в Светия Дух. Когато обичаш така, както Бог обича, без себичност и изцяло. Тройцата не е за елит или теолози. Тя е духовният модел за всеки. Свети Августин разказва за дете, което опитва да прелее океана в дупка в пясъка. Това сме ние, когато се опитваме да разберем Тройцата. И добре, че е така. Защото ако Бог е по-голям от нас, трябва да приемем, че не всичко става в нашите умове. Но можем да отворим сърцето си. И накрая помнете, Светия Дух ни учи не с ума, а с сърцето. Затова днес на празника на Света Тройца прославяйте Бога, Отец, Син и Дух. Не се опитвайте да го разлагате. Приемете го такъв, какъвто се открил. И живейте така, че тази троична любов се отразява във вашия живот. Амин.